Здравейте, скъпи зрители и слушатели! Вие не се отказвате, вие отново сте с подкаста Откликни на изкуството към Seven Arts BG. Аз съм Весела Бабинова и днес мой гост, адски щастлива съм да я посрещна, това е Милица Гладнишка, която мисля, че няма нужда от представяне. Здрасти, Милица, много съм щастлива, че си тук при нас. Аз също, Весела, ти си много яка актриса и отдавна те гледаме и те следим, така че и за мен е чест. Много се радвам, много ти благодаря за тия думи, обаче днес ще си говорим за теб. И за това какво ти правиш, как си. И си с друга коса. Изненадах се. Една блондинка. Да. Самоделка. Блондинка, самоделка. Сега в ход на нашия разговор ще разберем дали съответства с психическия статус, настройка. Да. Ясно е, че всъщност всички, включително и аз, те познаваме като една така широко спектърна актриса. Ти дублираш, играеш в театъра, участваш в най-различни формати, пееш. Общо взето, в какъв етап от живота ти те намираме в момента? Повече като актриса, повече като певица, какво, ако можем да кажем сега, кой е саундтрака на живота ти към сегашния момент? С коя песен, с какъв жанр се оприличаваш ти? Между другото, като каза саундтрака на живота, оцели в десетката, защото ние подготвяме едно представление. Казва се Джубокс или Кой поръчва музиката, което ще е нещо като музикално стендъп шоу и в него ще разискваме няколко теми. Къде отиде хубавата музика, саундтрака на живота и кой поръчва музиката, дали са боговете, защото те никога не ни изличават напълно от земята, остават по двама-трима, колкото му трябват на Георги Христов. И всъщност за магията на музиката, за манипулацията, която може да направи една музика в реклама, в сцена от филм или в театъра, музиката винаги води емоциите, понякога е главен герой. И затова много ми е шарен саундтрака. Разбира се, не посягам към цикламеното, фолка, да речем, защото не ми е силата там, дори и на шега. Например, Мишо Йосифов, нашия велик тромпетист, може да пее фолк песни много добре. Мик. На мен не ми се получава. Той така ги ситни. Но сега наскоро излезе една песен, казва се Искаш. И тя е рок парче. Аз шеговито го наричам детски рок, защото е готина песен, весела и е обърната към младите хора. Посланието е: не си гледай толкова телефона, животът е навън, живей. Няма нищо лошо в интернета, но да не прекаляваме. Аз също съм зомби. Цъкам на телефона игри, докато ми се схване врата и затова пиша мъдри слова, за да мога и аз да се откажа. Как? С социалните мрежи как си? Защото цъкаш игри, Фейсбук, Инстаграм и такива. Висиш ли там с часове? С часове не в никакъв случай. Фейсбука го използвам, защото съм харесала няколко сайта с древни култури или за фотография, за такива интересни неща. Някой път поствам селфита или снимки, които правя. Много обичам да снимам света или някакви ситуации. И така някой път изплесквам някакъв тъп коментар. Все пак всички трябва да се отчетем. Да, разбира се, да си кажем мнението. И така, това е. Прелиташ от пълста в празно. Някога го напълваш. Добре, понеже ми стана много интересно, едно от най-първите неща, които каза за къде отиде хубавата музика. Да. Тоест, какво мислиш ти, че в момента, като говорим за българската, може би, нали? За световната изцяло, да. Защото от години, това не е само тази година, даже напротив, сега вече започва да се събужда онзи рок, който, ако говорим дори за България, по едно време беше със статут на джаз. Не пускаха рок никъде, особено по телевизиите. Няма, само рап и някакви които дори не са това, което някога са били соул, фънк и така нататък. За разлика от клубовете в България, които са фрашкани с хора и там се слуша рок, фънк, соул, джаз и винаги ме очудвало това, че по телевизиите не показват този
сериозен живот, музикален живот в България, но мисля, че нещата се променят към добро. И говорихме си за смалените идоли, например, че в момента повечето рапъри мрънкат. И прегърбени свити и страдат, те страдат. И жените си, те страдат. Да. Жените започват да пеят с едни огромни дупета отзад и това е. И в текста всичко е за дупета. И някакси сериозната част се разми. Истинските проблеми ги няма в музиката. С редки изключения. Нали? И така и се замислихме да се съберем едни актьори и да си кажем. А кои сте, я кажи? Милена Маркова Маца, Поли Христова или Пополина Вокс, Косио Лунгов, Иван Велчев и Миро Иванов, нашия страхотен китарист, създател на Сафо, който също ще се изявява и на сцената и заедно ще правим и музиката. Страхотно звучи. Това кога и къде ще можем да го гледаме? Още е много сурово. Аз така като говоря, може би няма да стане. Не, ще стане. Глупости, как така няма да стане? Ами края на май трябва да се получи, най-много в първата седмица на юни, но това е горе-долу периода. Авторски текст, текстове на Цветелина Цветкова, Мария Моева, Поли Христова, тук там е авторска музика или аранжименти, според темата и скетчовете, които вътре заформяме. И се надявам да стане. Стискаме палци, със сигурност ще дойдем да го видим. Ми звучи много обещаващо и много ще интересно. А къде? Или то ще е пътуващо в най-различни градове? Разбира се, после ще пътуваме, но все още търсим сцена, защото много зависи. По принцип стендъп шоуто не е много претенциозно, но ние имаме претенцията да направим и някои по-специални моменти, за което е по-хубаво да сме в театър. Да. Не във всеки клуб се получава осветление или декорите, така че трябва да помислим още малко. На здраве! На здраве на всички! Да. Ти каква музика най-много обичаш да слушаш? Ами аз обичам... Закърмена съм с симфонична музика и слушам и велики певци, но най-вече точно филмова, симфонична музика, саундтракове. Това е нещо, което променя средата около мен, дори в такова мрачно време, като си пуснеш някакъв саундтрак в колата, или си в Батман, или в някакъв лут-екшън, просто... А почваш ли да караш по-бавно? Или по-бързо? Да, понякога действат и на емоцията, абсолютно. Да. Чувстваш се така. Или пък всичко става красиво, дори мъглата или някой срутен завод. И това е музиката, която най-много обичам, всъщност. Тя не ми омръзва. Мога да я слушам постоянно. Да, и слава Богу. То наистина имаше една такава картинка някъде и в социалните мрежи бях видяла, която много така малко изказване, обаче пък е много вярно. Скъпа музика, благодаря ти, че беше до мен, когато никой друг не беше. Да, много е вярно. Да. Музиката помага, наистина много помага. А като обичаш ли да каниш хора вкъщи? У вас? Ами да. Правиш такива? Големи партита обичам, обаче от тези години съвсем нямаше възможност. Иначе пък сме много заети и не се виждаме. Изобщо мечтата ми е да се съберем в едно хале, да си направим един сет-лист с всякаква музика, да се скъсаме от танци. Може ли аз да дойда? Разбира се, заповядай, защото днешното гости се е превърнало в едно скучно седене на маса и ядене. Факт. И ти се схващаш, не може, дори да се напиеш не можеш добре, напиваш се зле, защото не се движиш, не танцуваш, нищо не правиш. И това, на мен ми се доспива още на третия час и край. Понякога играем на тенджера. Много е яко. И аз много обичам тенджера. Ти добра ли си? Добра съм, да. Зависи от алкохола, колко съм поела. Но... Така сега малко към изкуството. Да, Seven Arts, за това сме се събрали. Се обърнем. Кое ти можеш да отличиш в кариерата ти?
дали ще е музика, театър, няма значение. До сега, което е било, ако можеш да го приличиш като, може би, най-крайната ти авантюра, нещо, което така си най-много взела от него и... Да. Отворил ми е светогледа или съм разбрала, че мога и нещо друго. Или най-голямата ти провокация към теб, коя е била, която със сигурност е изкопчила нещо неподозирано? На няколко пъти ми се е случвало това. Първоначално, свирила съм на пиано 9-10 години, отказах се. Тръгнах на уроци по оперно пеене, отказах се, влязох в надвис, все пак завърших. И след това основах поп-рок група. Свирихме и по едно време нещата, заминах за Лондон, всичко се разпиля и като се върнах с последните си пари се записах на майсторски клас по джаз пеене, поп и джаз пеене при Вики Алмазидо и Милчо Левиев. Никога не бях слушала джаз. Аз дори мислех, че Били Холидей е мъж. А тя е жена. Знам кой е Перголези, обаче Били Холидей не знам кой беше. И там всъщност ми откриха една малка част от джаз, богатството и приказката с Венци Благоев и там разбрах, че мога да импровизирам. Това беше умението, което не знаех, че го мога. Но те предизвикват. Давай! Докато се свири парчето, измисля и нещо друго върху тези акорди. И беше много интересно. Хем те е страх, хем обаче не можеш да се провалиш, защото си пред публика. И това беше едното така разтърсващо явление. След това започнахме джаз, Мишо Йосифов, Васил Спасов, Ангел Заберски и така нататък, страхотни творци. И другото беше с Веселка Кунчева, когато ме покани за Бягства, едно представление по нейн текст. Гледала съм го на премиера. И, олеле! Тя не беше много добре тогава премиерата, след това променихме някои неща. Аз бях изпаднал глас, направо, но там се оказа, че трябва да направи и музиката. Ти имаше номинация. Да. И тъй като не използвам компютри, нито много инструменти, изобщо всичко беше импровизация. Импровизирахме по време на репетициите. Виждах Поли Христова какво прави на сцената и правех атмосфери с един луп или тема на представлението и така се създаде музиката. Като това беше Изневиделица, а пък номинацията съвсем ме шокира. Но беше много, много яко, въпреки че беше напрегнато. Не знаеш дали ще успееш, но Веселка е много точна, когато търси нещо, казва това не, това да, и всъщност тя така ме насочи и заедно изградихме нещата и беше супер. След това тя ми каза: Милица, хайде заедно да правим музика, ти да правиш за моите представления. И аз си отказах. Няколко години отказвах, защото не бях сигурна. Все пак, в себе си, може възможностите си, да. Ами ако трябва да направиш музика с оркестър, не само с гласа си, това, което владееш, нали? И след това дойде последният човек, на който заедно с Христо Намлиев пак направихме музиката, комбинирахме методите и пак ни номинираха, което беше супер. За мен това е достатъчна награда, защото има още много какво да правя в тази насока. Това бяха така отварящи неща. Просто съм намерила, дали са ми път за някакви таланти, които имам. Защото са ми давали пъти за танци, но там не се получи. Така ли? Къде са ти дали път за танци? Ами в капките, например. Точно за капките даже щях и това беше потрес. Седмици наред тренирам. Ходене. Аз не мога да ходя на токчета. Изправи гърба, смъкни раменете. Не дей да сгъваш краката като пиян щъркел. Просто... И моят приятел казва: и аз чакам, започва песента и чакам някакъв танц. А то ходене, ти само ходиш, толкова ли тренира заради това? И пак не можах да го направя, просто не, там не. А как се чувстваше там в това предаване? Защото, честно казано, когато човек го гледа по телевизията, съм сигурна, че е склонен доста
Да плюе. Не само да плюе, нали, това е ясно, може би до някаква степен в нашите географски ширини това си е така ясно, че се случва, но е склонен много да подценява. Да. Ти си той мисля, че слагаш там една перука, дрехата, която от клипа, токчета, както ти казваш, и малко нещо се прави, че имитира въпросния човек, ама всъщност то не е така, нали? Той е плод на доста... Да, аз участвах в първия сезон, 2013 и това беше наистина едно от най-сложните неща, които съм правила, защото ти излизаш на сцената неподготвен. Плюс това, имитацията е специфично изкуство. Не всеки актьор може да имитира, тъй като това е някакъв вид усет. Да грабнеш най-важните неща от един човек, за да не се загубиш в подробностите и да си преправиш гласа, и тялото, и лицето, за да пресъздадеш този човек. И ние имахме 3-4 дни и да не говорим, когато имитираш певци, а трябва да си преправяш гласа, ти сменяш постановката и много често пееш фалшиво в желанието си да наподобиш тембъра. И не се получава. Или трябва да пееш като себе си, за да не си фалшив. И тогава казват, ама не прилича. Това не беше гласа. Да. Или ако пееш фалшиво, уж пеенето не било толкова важно. Тук не ти се получи много, така малко беше. По-ниска беше или по-висока. И беше сложно, особено когато Тевка имаш една репетиция преди лайфа на сцената. С декори. Една. Мизансцена, като ти вкарат, ако има и танц, край загубен си, текста не си го научила още и следиш аутикюто, просто и като те налепят с простетици, вече съвсем става. Но когато е малко по-близо до теб, можеш да се разгърнеш. За жалост не може да си избереш ти имитациите, за да си в пълния си блясък, да знаеш кое е по-близко до теб и така нататък, кой певец повече си наблюдавал. А кое беше така това, което според тебе най-ти се получи? Изпълнение. Адел ми се получи тогава. Коя песен беше? Гласа ми е паднал, защото Ние ти прощаваме. Не си личи, това ти си го знаеш. Пяхме с Никеца във Видин, а като пееш Никеца, трябва да дадеш малко повече. Адел ми се получи. Спечелих с Тина Търнър, въпреки че не мисля, че беше най-така. Много добре ми се получи Силвия Кацарова. Неочаквано добре. Аз не очаквах. Такъв жесток грим ми направиха, че аз се изгубих. Просто ме нямаше. Като се погледнах в огледалото, беше тя. Сило Грин. Да. Тогава моят приятел отказа да ме целуне. Спрах го. Добре, понеже спомена точно за импровизацията и за това, че си открила, че можеш да го правиш, някак си, според теб, на какво се смеят хората в България? Понеже исках да те питам и за Титанично, спектакъл, който така доста зрители има и върви много успешно. Какво ти прави впечатление? Понеже има, нали, една такава приказка, че можеш да разбереш един човек какъв е, като видиш на какво се смее. Да. Имаме късмет с Титанично, тъй като първо там свирим джаз или джазиран рок и така нататък. Да. Не е от най-популярната музика. Текстовете са по-философски и са обърнати към това в последните си минути какво да избереш и дали винаги трябва да е голямото или малкото е по-хубаво. Някакви такива особени и има много черен хумор за давещи се хора, за смърт и за така. И слава Богу, хората го хващат този хумор и го харесват и се смеят. Аз обичам черното чувство за хумор. В един момент, разбира се, не до там, че да станеш абсолютен циник, тогава става грозно. Но все пак една заигравка със смъртта не е толкова страшна. Да, или със собствените комплекси, например. Обичам да са по-сложни шегите, по-скоро английски хумор, не да са първосигнални и просташки, този къв нос имал и така нататък. Но най-много обичам това, когато имаме джаз концерт, защото там
има няколко прости правила и всичко друго е свобода. И ти си общуваш с хората, които са дошли да те слушат, докато в театъра понякога, даже доста често, имаме нужда от тези правила и не общуваме с публиката директно, за да ги пренесеш някъде другаде, нали, все пак да създадеш тази илюзия, че надничат в нечий друг свят. Но пък, когато имаме концерти, там си свободен и разговаряш с хората, те ти подават теми, ти им подаваш и е много яко, много зареждащо. А имало ли е случай, в който, да речем, нещо, връзката с публиката, не става? Когато ни поканят на корпоративно парти. Да свирим и хората, които са дошли там, те не знаят каква музика са им избрали. Те не са виновни. Никога не съм ги обвинявала. Най-невинното е, когато си говорят, докато ние пеем и свирим, но никога не съм им се сърдила, правим се на фон и така. Но друг път, случи ми се веднъж, поканиха ни на докторско събитие, искаха да сме много официални. Рокля с кринолин, с корсет, мъжете с фракове, добре, супер. Ние им дадохме сет-лист, че е джаз. И в един момент започват да минават едни хора с листа, на които е написано Адел, Тина Търнър. Те си искат нещо. Те си искат нещо. И аз съм втрещена и в почивката, преди да обявя почивката, казвам, сега се вижте, нали, поговорете си. И идва организатора, поднася ми една бяла роза и ми казва, айде стига с този джаз. На ухото. И аз паднах и казвам, човек, ние сме джаз банда. Ние ви дадохме парчетата. Ние не сме разбрали. Искаме нещо по-прок. Можеш ли на Коко Джамбо да направиш едно състезание по танци? Коко Джамбо. И аз казах, не, ще изпълним, но пъгади и си тръгваме. Ние го свирим и без това. То си е джаз. Няма какво. В анимацията има много джаз. И т.е. не сте изпълнили, въпреки че ти пееш всичките от тези неща, нали? Коко Джамбо само съм го слушала, но не се набих. Адел и Тина Търнър. Адел, пея ги, обаче. Не сте си казали, добре, айде сега тук. Да. И така, има такива случаи, те са обикновено, когато публиката не е дошла специално за артиста. Тогава винаги е малко. Да, но не трябва да им се сърдим. Това са рисковете на професията. Да, особено така, като е за някаква група конкретна, която си е... Мисля, че са и такива. А за смешки, така да не ти се смее никой отдолу, това мисля, че е по-гадно от това с музиката. Случвало се, но не генерално през цялото време. С моите понякога тъпи импровизации да не се получи. Аз казах, добре, това не беше смешно, признавам си. И те се смеят, защото съм си признала. Колкото си по-естествен, толкова по-добре. Няма смисъл защото има някои комици, които като не им харесат смешките, те стават агресивни към публиката. И започват да ги нападат, което е дъното. Не трябва да показваш, че са те наранили или че нещо не ти се е получило. Има ли нещо друго, за което искаш да ни разкажеш, освен в началото на този спектакъл, за който си говорихме? Има ли нещо друго, което ни готвиш, защото аз мисля, че криеш нещо? Има доста проекти, само че са много далечни. Мечтая си, но това ще е чак другата година. Може би с Веселка ще направим полет над Куковиче гнездо. И аз ще съм сестра Радчет. Сериозно? Да, направо от сега съм измислила няколко песнички, с които да ги тормозя в лудницата. Времето развали се, падат звезди, пази се. Ще ги карам да учат мюзикъл до припадък. Никое лекарство не да им помогне. Така звучи. Типичен гаден мюзикъл. Но нямам търпение, обаче това чак другата година. Иначе сега на 15 април в Пловдив ще пеем с Никеца. Ние сме Лисицата и Котарака, китара и 2 гласа. Нищо по-хубаво от това. Да, много е весело с него. А къде в Пловдив? В Джаза се казва заведението, много яко. За който, извинявам се, вече казахме, че на джаз не му харесва да не ходи. Няма Тина Търнър и няма Адел, ако обичате. Но с Никеца има много рок. И авторски, и чуждестранен. А това с Веселка полета, евентуално за къде? Има ли място вече определено или още не знаете къде ще бъде това? За Плевенския театър, обаче да стискаме палци. 2020 година щеше да бъде един от най-силните сезони изобщо за изкуствата.
Да. Толкова неща се правиха, толкова проекти имаше, които щяха да се осъществят. Но се надявам тази година наистина, ето така, да разцъфне всичко, защото идеите са се натрупали. Да, има какво да се случва. Да. Ами, скъпи зрители и слушатели на нашия подкаст "Откликни на изкуството", това тук до мен е Милица Гладнишка, аз съм Весела Бабинова и много ви благодаря, че отново бяхте с нас. Надявам се този разговор да ви е бил, ако не интересен, то със сигурност забавен, да сте се посмели и да сте разбрали какво предстои в театралния и не само живот на Милица, да отидете да я гледате, да я слушате, има какво да видите и да чуете. Много ти благодаря. И аз безкрайно много. Много се радвам, че бяхме заедно. И какво? Естествено, това, което пожелаваме винаги. Бъдете здрави и се смейте повече. Страхотно. Нали? Да.